Така, здравейте зрители, аз съм Крейзмен. Днес ще имаме пети епизод от Crazy City. Колкото помните, в миналия епизод намерихме диамантите. Днес направих диаманта на Кит, да направих Iron Pickaxe. Или беше вчера в епизода. Скопахме диамантите. Вода също. Направих Diamond Pickaxe после и Diamond Pickaxe ще направих днес. И после отидох копах обсидиан и направих Enchanting Table. По-добре Enchanting, отколкото Nether Portal, който няма полза. И да, сега ще покажа къде точно направих Enchanting Table. Опа, съм в къщата. Добре, значи... Опа, много съм. Значи ето ги нещата, които са в мен. Така намаля малко. Надявам се да ме чувате. Ако питате защо шмъркам, настинал съм малко. Сега ще и да ви покажа къде точно е моят Enchanting Room. По-скоро Table. Но нямам достатъчно хартия и такова и книги, за да направя букшелф. Ето тук ще бъде Enchanting Table. Мястото според мен е добре. Не е много зле. Наистина може. Значи букшелфите ще бъдат тук така. Тези три блокчета. Тези три блокчета и тези три блокчета. Така че няма за какво да се притеснявам. Ще отида да взема там каблстоун. Така, 19 ще ни стигне. Да закупим там, където има букшелфове. Така. И тук ще са букшелфовете. Тук също ще сложа така. Така. Букшелфове няма да има, тъй че ще остава така. Айде свърши. Диамантите. Ще има 20 за всеки случай. Тук ще сложа така. Стълбички може да сложа. Мисля из цялата мина да сложа стълби, за да се слиза по-бързо. Така че тази работа ще направя още сега, ще започна. През клипчето общо взе това ще правим. Стълби. Нека да крафтам стълбички. Надявам се да имам място. Дори имал съм място. Супер. Така, и тук тези. И сега от тук започва тук влизам в Enchanting Room. Така. Това не стига Не мога да поставя стълбата как трябва. Добре, ще спра нещо и кога стигна поне и там долу, ще продължа. До след малко. Тук сме отново, ето, тук сме точно, където обещах. Не съм обещал, просто казах, че ще стигнем до тук. Така. За малко няма да говоря, защото ще минат хора.
се получи, мисля, че стане много грозно, защото стълбите не са как трябва, но пак се качвам по-бързо добре. Няма значение дали е красиво или грозно, просто трябва да имам стълби, за да мога да слизам и да се качвам по-бързо. Тъй като вече имам стълби додолу, буквално додолу, ще ме много лесно. Опа! Добре, хора, отново сме тук. Умрях по време на клипа. Фейл. Нека да се подредим до инвентара и вижте колко процента батерия имам. Точно 4. Тъй, че може след малко да спирам клипчето, защото ще ми падна батерията. Самотичката. Сме готови. 4% още, добре. Общо взето клипчето ще трябваше да е само, че направих enchanting table и малко да покопам така, но за 4% няма успя нищо да закопам, тъй че особено нищо. Това е цялото, което съм копал. Добре се получи обаче мината и enchanting table намерих къде да бъде, което е добре. Общо взето съм мисля да ида. Чакайте да видя нещо тук. Диамантения пикекс и тия пържоли ще ги задържа. Още съм 4. Пак ще спра да говоря за малко, защото идва човек. Тук сме. Не съм спирал клипчето. Ще да направя един-два букшелфа, но не съм сигурен, че ще успя. Те не си правят много лесно, докато намериш кожа, хартия, си отнема време. Но тъй като аз си 6 кожа, тук така и готова хартия някъде мисля, че имах, даже сега ще направя. И хора, вече имаме 2 книги. Също мога да спомена, че ще правя поредица на играта Shadow Fight 2 и да ви хареса поредицата, защото това мисля да е последния клип от това. От този сървър. Така, добре. Клипчето ще бъде 10 минути, тъй като ми остава малко време. Така, сега освен да... Добре, още се спирам клипа. Няма си хареса, ако така абонирайте за мен, лайквайте и да не ме вкарате в YouTube както трябва. До някакъв друг път.